Добър вечер! Прохладна ще е нощта в източните райони, защото там ще превали дъжд придружен с гръмотевици. Облаците ще останат и през деня, като на отделни места отново се очаква да превали. Иначе над по-голямата част от страната ще е слънчево и топло. Максималните температури ще са между 29 и 35 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за юли. Край морето на повече места ще е облачно и се очаква да превали. Ще духа слаб вятър от изток-северо-изток. Водата продължава да се затопля, вече е между 23 и 25 градуса, а морето е спокойно. В планините облаците ще се появят след обяд и там ще превали и прегърми. Ще се появи и вятър от северо-изток. Остава топло. Облачната ивица от северните райони на Румъния на юг до България е по студен фронт. Затова по-хладно и с повече облаци ще утре в североизточните райони на полуострова. Там ще превали. Над останалата част ще е предимно слънчево и горещо. Облачността над Западна Европа и Британските острови е свързана с център на ниско налягане. Утре в тези райони температурите ще са с до 15 градуса по-ниски в сравнение с Централна Европа. Наводнения заляха австрийската провинция Горна Штирия след пороен дъжд и грамотевична буря. Особено засегнат е районът на град Обервьолц. Слънчево и горещо ще е утре над по-голямата част от Средиземноморието. Изключение ще прави само Френското крайбрежие и Италианската ривиера, където ще превали и прегърми. У нас през следващите 3 дни времето ще е слънчево и горещо. Само в събота в часовете след обяд над планините може да превали и прегърми. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!